почти нямате промяна относно дистанцията и как да се държите ръцете. Продължавате като видите лоу кик, ръцете си да са ви тук. Каквото и да правите, ръцете ви трябва да са тук. Каквото и да правите. Както и да се движите. Няма да сваляте ръцете. Също, аглучето. Аглучето. Основно определя играта. Майгерито. Лоу кик. Ръцете са ви тука. Кидза. Тука. Шита. Няма значение. Няма такива съп. Каквото и да правите, тук трябва да са ви ръцете. Било за защита, било за подготовка, каквото. И трябва да сте леки. Много. И ще завършвате ударите. Няма да ги пускате или да ги задържате. Както и да се движите, ръцете тук, прибрани. Било защита, било за атака, било пак защита атака.